Най-накрая се сети да отвориш. Добър вечер, господин Еджидио. Каква добра вечер. Ще спреш ли да вдигаш такъв шум или не? Не мога да издържа и минута повече с този шум, който вдигаш. Господин Еджидио, не е толкова късно. Уверявам ви, че според правилата на кондоминиума в 10 часа изключваме музиката. Не ми пука, ако искаш да се забавляваш, излез и се разхвърляй където си поискаш, но не и тук. На твоята възраст бях различен. Работех и учех и не бях толкова невъзпитан, толкова егоистичен. Вие, днешните млади хора, не уважавате нищо и никого и дори не знаете думата усилие, а само истинската дума – усилие. Вие сте просто разглезени деца, които си мислят, че никога няма да имат какво да съобщят на другите, но това е достатъчно. Или спираш до 5 минути, или викам полиция. Всяка събота вечер едно и също. Омръзна ми. Добре. Говеждо. Добро утро, господин Еджидио. Как сте? Не ми говори, Соня, с нощи се ядосах на новите съседи. Как така? Виж, никога не съм ти казвал, но от 2 месеца насам, всяка събота вечер е все същата история. Невероятно силна музика. Не можеш да се издържиш. Но не можеш ли да ходи по клубове като всички останали момчета? И не, той човек иска да организира партията в дома си. И дори не в следобедните часове, които не биха обезпокоили никого, не, само вечер до 10 часа. Слушай, последния път щях да се обадя в полицията, но следващия път ще се обадя. Господин Еджидио, Паоло, момчето, от което се оплаква, е загубил баща си преди няколко години и от тогава се грижи за семейството. Всъщност по-големият му брат е с много тежко увреждане още от раждането си, така че майка му е принудена да се откаже от работа, за да се грижи за него. Паоло сутрин работи, а вечерта учи. А в събота, за да забавлява майка си на кино или да се види с приятелки, той организира малки партита за брат си, за да се забавлява, защото иначе брат му не би могъл да отиде никъде. Не знаех. И сега вече знаете. Благодаря ви. Добро утро, господин Еджидио. Какво има сега? Нищо, просто съм тук, за да се извиня. Да се извините? Да, Соня, портиерката ми разказа за семейството ви и аз разбрах, че съм преувеличил. Извинението е прието. Гледайте, в живота се научих, че не поколението, към което принадлежиш, те определя като личност. Защото способността да се грижиш за другия с любов и разбиране няма възраст. Прав сте. Ако имате история, която да ни разкажете, напишете я в коментарите по-долу, за да ни вдъхнови за бъдещи видеоклипове.